Center Mania Слънчев бряг представя 19 юли, събота, In The House, Paolo Mojo и DJ Diaz за феновете на електронното звучене. 19 юли, събота, гостува английския диджей продуцент Paolo Mojo, авторът на хитовете 1983, Сирена и China Doll, пристига в сърцето на Слънчев бряг в Dance Center Mania. Support DJ, българския диджей продуцент DJ Diaz. Билети в мрежата на Ticket Logic, телефон 0898 57 99 99.